А сега поглеждаме към брифинг на пожарната след серия от пожари в Пловдивско. Нека да чуем каква е актуалната картина. Теодора Христова е там. Вчера за вас беше много натоварен ден. Имам предвид и пожара в Пловдив край гребната база. Доколкото разбрах и на повече от 40 места сте имали сигнали за гасене на различни обекти, сухи треви. Днес какви части ще отделите тук и ще имате ли нужда от хеликоптер? Надявам се, днес за ние трябва хеликоптер. Пожара беше вчера низов. Не му дадахме възможност да хвани масив, който да го дигне във върхов. Вчера наистина беше доста претоварено, но едновременно действаха 5 пожара на територията на областта, големи пожари, които изискваха ресурс в село Селци. Спасихме около 10 на къщи, след това друг пожар влезна в село Богданица и в това време възникне този пожар. И беше трудно да предислоцираме техника, която да бъде проходима за този район. Но все пак с помощта и на горските успяхме да го локализираме. Пожара късно вечерта. Основната задача днес каква ще бъде тук на място? Основната задача е да обработим периметъра така, че пожара да не може да напусне границите си. Има ли опасни части, които трябва да бъдат защитени, да не се стига пожара до там? И колко далеч е от село? Пожара е на около километър, километър и половина от селото, посока юг. И малко по-на юг има боров масив, който е трудно достъпен. И трябва да го пускаме да влезе там. Владян ли е, нека все пак да кажем? Да, пожар е локализиран. Локализиране за момента няма горение, но е възможно в по-бедни часове, когато температурите нарастват, той да се възобнови. Нека на финала... Кое е трудното да ни кажете? Това, което затруднява работата? Високата температура. Високата температура, буйната трева и вятъра, който беше вчера. Каква е причината за този пожар? Можем ли да говорим за умишлен палеж в случая? За сега причината е женили са нива, която е около 150 декара, започнали са да женат и след комбайна се е появил пламък, предполагам, че комбайна е предизвикал пожара. Изчислено ли е каква площ е засегната? 150 декара жито, от които 125 не е оженато. И около 50-60 декара на тази площ не е уточнена, да повтарям, горски масив. Тъй като казахте, че комбайна най-вероятно е причината за пожара, има ли задържан, арестуван за този пожар? Не, това не е умисъл, знае се кой е виновник, това е вече работа на следствените органи, те ще преценят. Коментирам. Нека да кажете едно предупреждение към всички. Все пак тази година температурите са доста по-високи и доста по-рано се случват тази масовост на запалвания. Препоръката ми е в следобедните часове да не се извършват никакви селстопански активности по пасища, стърнища, по възможност да не се жени в тези часове, защото влажността на въздуха е изключително ниска и най-малката искра е 100% гаранция за пожар. Много ви благодаря. Нека сега да се така, чухме брифинг на Главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението за пожарите в Пловдивско. Ясен е всъщност причинителят на пожара. Става дума за селскостопанска работа и искра пламнала по време на обработване с комбайн. Тежка остава ситуацията на гръцкия остров Родос.